Alberto Cabrera. Money. Абе, кое е по-важно, бе, да се движиш или да заснема? Чакай да снимам. Thank you.
колите с колко шума има. А светлото ви трябва, ще да се оправя. Да. Изплашена каката. Ами погледи го това. Герой! Снимай, снимай, стой! Чакай, чакай, чакай. Ей, чакай! Вода, бе. Той я изсипа много. Не, защо време? Такова огромно количество? За много малко време. Ние така стават на година. Гледай какво става. Всичко е на земята от тия неща. Мислиш? Е, да не се... Ами да, възможно. Ама да, какво е имало? Виелиците. Вятър ли е имало? Вятър. И тия листа. Да, ти е ли с парка, снимай. Със едно сняг е валил. Венеция. Да. Ние оцелахме. Поражение. Няма дупки. Снимай тия коли от ляво, са интересни. Да. Гледай. Ферарито искам да снимаш. Той сега си го гледа. Да. Чакай бавно. Това е кола за половин милион лева. Ей, погледни го това. Това да гледа. Човек, какъв чисти калограма. Оп, леко. Леко шика ги си образа. Не, не, не. Тук. Чай, че ще ни удари някой, а ползат ни псуват сигурно. Не, псуват, да псуват. Също не знаят къде се намират. Да псуват. Се шашнали всички товар. Колите са зелена окраса. Ми погледи тука. Може, да. Вижте. Чай, че го запишу. Ужас. Тук е валило повече, отколкото нас на Цариградска им чувство. Да, вярно е. Мисля, че тук е било по-яко. Да.
Хората ринат як юли месец, човек. Клик остава с гребото. Ринат як юли. Леле, брат, какво е ставало тук? Страшно е било. Ще е приятно сега да се разходя да разгледа. Чакай, бавни си, бавни си, нещо да се разсива. Thank you.